Опа, тук на седмиците му е. Щастлив ден. Ба, ще има. Я не люблю так такое хуйня. Так такое, какво е? Какво е так такое? Сега виждате ли какво става? Две единици и два стотака. Какво ще пуснем това? Ей, какво става? Ей, сега отиваме да си вземем 10 билетчета да проверим днешния си късмет. Купил съм си едни Nike-чета. Много скъпи, много направо ти казвам. Не знам как си ги позволих. Бруталния Nike Bell. Бел брутален Nike, Bell Bellissimo. Нещо такова. Окей. Те две са ни фенчета. Още не знаят. И такива работи сега отиваме да си вземем билетчета. Да поизтъркаме малко, да видим какъв е днешния ни късмет. Сигурно ще печелим пак, по-що ходим се връщаме за още обувки. И откъде ще си вземем билети, съвсем не знаем. Сега ще видим. Опа, мамчето с някакчета гърми, а? Търсиме да си вземем билети. Вече ходихме 3 минути в пустоща, не намерихме нищо. Иска да ме блъскат и бал съм ги. В принцип, чаха ма буснат, ако не съм ги ебал, ама ебал съм ги. Опа, тук на седмиците му е. Виждал спорт тото. Къде е? Аха. Айде от скъп лично. Айде да ходим да взимаме. Билеченца, после да хапаме. Показваме. Показваме. Ша да скъсам. Добър ден. Билетчето от 1 лев. Искаме 10. 10 какви искаме? Да питаме народа. Значи те са от едно левче, да знам от кои искаш. Всички са едно левче. Всички. Ама взимам ги. И ще гледам. Това е златен и щастлив ден. О, щастлив ден. Щастлив ден. Ба, ще има. Добре, взимам си 10 от тях. Всеки ден е щастлив ден. Със щастлив ден картички. Благодаря. Чо? Днеска ден не щава да бъде щастлив. 10 билетчета от щастливия ден. Печалбата е... Не искам да ти казвам колко е. От някой ще каже, че сме се наговорили. Пак не сме се наговорили. Просто. Просто. Ей, мой, що наръгам с нещо остро? Ти си момче. Да, ама просто. Каше е вносно. Пичето трябва да ме храни, брат, не трябва да е постно. Не, не, ща грозно. Охо, батяката къщичка. Уау, чулайна. Махай се, чулайна. Генгста ще приключи, братле, защото в лайната не ми се влиза. Я не люблю так такое хуйня. Так такое, какво е? Какво е так такое? Я не знаю тоже. Бу. Слушай, ся, това, мамче. Ето май не е мамче, а? Е, чаквай да не. Опа. Печалби над. Оп. По-малкото и не може да спечелим, брат. Видиш? Трябва да взема и да ям нещо. Отиваме да търсим. А, билети нещо, а кака билети. Баници. Нещата се променят. Аре, че, къде сте банци? Ай, нямам банци, бе, че нямам някаква хуйня. Е, мама, къде са закуските тука? Оре. Веднага предаде закуските. Не е там, няма банци тука. Дай ви вземе нещо тука. Чо? Как да е? Окей, започваме да търкаме. Чай да си избавим с ръчицето му. Те? Ами за какво ги търках? Не, той то не търках аз. Не търках аз тогава. А, да, чакай. Оп, показвам. Окей, започваме. Започваме. Няма работа, ами извън Оп, започваме с подковата. И
Тя ми затърка, мое. Тя ми затърка. А, добре, търка са. Добре. Тук е един лев. Да. Сега са два пак. Оооо. Много съм от... много ги познавам. Добре. Пет. Не, точно те, това ще е... О, чакай, тук какво става? Аз не мога да разбирам. И аз не мога да кажа. Не мога да да, скича да изтърка. Разберем, какво печелим? Два лея с първото лея? Два лея с първото, направо ги пръснеме. Я да видим сега после какво става. Точно много ги удря. Опа. Опа. Бе, тук 5 лея мисля, че ще ги ударим. 100. С 10. Добре, направо как мръша. О, 5, имаме ли 2 по 5? Не, за малко ще сме печелим 5. Окей. Okay. За малко да спечелим 5 лева, ама не. Днеска нямахме късмет. Започваме от подковата, дясно. О, един лев. Под подковата, един лев. Над подковата, не един лев, 500. Оп. Това е, о, един лев. Окей. Okay. Второ също печеливш. Един лев. Продължаваме с едни 5 бона. И последното е стотак. Добре, почваме. От 500. О, 3 лева. 100. 1 лев. И тук дабъл ще правим. Казах дабъл, дабъл. О, о не. Привидявам се, че 5 са 3. Викам, ще печелим пак. Май не печелим. Готов ли си? А, от подходата пак. Оп, 5. Един. О, един. О, един. О, така само печелиш ме, а? 10. И последното е, значи от 5, 3 печеливш и 2 не. Остават ми още 5. Окей. Шигарим. Дай, дителената. Чай, че не ще да се търка. Оп, 1 лев. 10 лева отгоре. 3 лева. О, както бях казал. Тук дали ще са... Оооо, Коста е! Три лев, гледаш Коста! Един лев, ама последното. А, един лев. Нещо, печелим един лев. Печелим един лев, въпреки всичко. Окей, винаги сме в играта, печелим. Ама защо само по един лев, бе? Опа, две по един лев. Изведнъж изтърпвам си по един лев. Примерно. Оп, 5 лева. Стотак. Окей, стотак пак е ок. Виж. Над стотака се крие. Познайте, познайте, познайте стотак. Браво! И сега дали ще има трети стотак? Сега виждате ли какво става? Две единици и два стотака. Какво ще пъснем това? Да питаме някой от зрителите. Извинете, господин. Да, готов ли съм? Удрей го, брат. Тук е един лев. Да. Въпреки всичко. Добре, продължаваме. 5 лева. Да. Браво. Над 5 лева са 10 лева. От 1 лев. Отстрани 1 лев. 3 лева. 100 лева. Виждаме, че се показват. Не, всъщност са 1000. Всъщност са 5000. 5000. И под детелината. Дали са падни детелината въпроса? Отговорът е 1 лев. Продължаваме с 3 лева. Под 3 лева се показват 5000. Над 3 лева се показват 2 лева. Тук се покажат не 2 лева. Опа, тук са 5000 за втори път. Оп, тук се показват 5 лева. Виждам. А тук... Ай. Тук 500 лева. Коста, почнаха да се настигат едно друго. Печеливши, не печеливши. Последния, не? Последния. Да, меморяс. На последното правим така. Без да гледа. Никой няма да гледа. Ба. О, бъркле, ударихме 500 лева, ле? Не, маса. Не, ударихме нищо си с последния билет. Пет от пет ние спечелихме. В момента те ги фърляме. Тук печелим. 6 лева, ма. Генг същата.
спечелихме, какво стана? Ама колко спечелихме? 6 лева. Те ще много добре да му. Ай, те стига дам на те, те са печеливши, че? Те са печелиш 7 лева. А, ни гледа, предай ги направо, предай ги направо. Ай, да гледам на Югио. Ай. О, Тули ми заложи. Ти заложи, какво заложи, ай? Не. О, за ме заложил си най-силната карта, най-силната моята, карта. Моята, да. За малко 5 бона, то са кака картата. Не, не слушай, не. Как да е? Как да е? Как да е так такой? Бакари, отиваме му. Мамчо до кара, къде караш, а са босни въртей, та гледа. Та гледа така, са на дървите. О, ти кого ти джимонша на гаврят. Не знам къде от тях, но чест. Аре, влизаме. Добър ден. Спечелихме, но еми 200 лева. Спечели някаква работа, томболи, монболи, за загубили билети. Благодаря. А, окей, добре, мерси, не трябва. Айде, чао. Чао. Печалбата моя. Чай, стая. Чего? А, мой кой, те хора къде ще търсим, не? Домай никой не се нуждае днес от пари, а днес какво сме, че? А, уйди ли сте, нали, никой не му трябва пари днес, не сме живи, здрави, че поля, аз чувам се, ай.